Един нов пациент с положителна проба за коронавирус е регистриран в Великотърновска област, обяви началникът на Националния кризисен щаб генерал Венцислав Мутавчийски на 16 април. Пациентът е жена на 73 години. Тя е потърсила лекарска помощ в неделя и е била приета в многопрофилната областна болница за активно лечение доктор Стефан Черкезов в Великотърново. Взета е проба, която е показала положителен резултат. Жената е на апаратна вентилация. Лечението ѝ ще продължи в същата болница. Установяват се лицата, с които жената е била контактна и те ще бъдат поставени под карантина. С този случай на COVID-19 заразените в Великотърновска област стават 10 лица. Карантинираните лица са 596, с изтекла карантина 1615. Изписани от болница са 4 лица. Те са под домашна карантина и лечение, а в домашна изолация за 28 дни са също 4 лица. От 12 април носенето на защитна маска или друго средство, покриващо носа и устата, е задължително. Такава заповед издаде здравният министър Кирил Ананиев. Тя е в сила от 12 април до 26 април включително. Всички граждани, когато се намират в закрити или на открити обществени места, в това число транспортни средства за обществен превоз, търговски обекти, паркове, църкви, манастири, храмове, зали, улици, автобусни спирки и други, са длъжни да имат поставена защитна маска за лице за еднократна или многократна употреба или друго средство, покриващо носа и устата, кърпа, шал или други. Обществени са и местата, и пространствата, които са свободни, достъпни или са предназначени за обществено ползване. Това важи и за места, на които се предоставят обществени услуги. Пазарите бяха отворени до сряда тази седмица, като до тогава търговците можеха да реализират своята продукция, в това число и бързо развалящите се стоки и продукти, при строго спазване на противоепидемичните мерки в социална дистанция, изисквания за лична хигиена, лични предпазни средства и дезинфекция, пише в заповедта на министъра на здравеопазването. Успяха ли за 3 дни търговците от Централния кооперативен пазар да реализират продукцията си и какво според производителите трябва да се случи с останалите реколта? При нас те първа започва да растат и излизат зелени стоки, каза една от търговките на салати и репички. Според голяма част от производителите, идеята за затварянето и дистанцирането не е лоша, но се прави от днес за вчера и често заповедите са противоречиви. От 16 април, четвъртък, кооперативните пазари и цветните борси отново ще бъдат затворени, но този път до второ нареждане, т.е. по преценка на Кирил Ананиев. На входовете на Централния кооперативен пазар в Велико Търново са разположени преместваеми чешми за дезинфекция. Устройствата са поставени на места, където преминава голям брой хора. Като такова е пространството около стълбите, отвеждащи към подземния паркинг и голям хранителен магазин, както и една от финансовите институции за разплащане и банкомат, видя нашия екип. В Велико Търново бе извършена дезинфекция по малките улички на старинния квартал Варуша. Съвместната инициатива на кмета Даниел Панов и регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението бе реализирана чрез специален малогабаритен автомобил. Продължава обработката и на останалите райони и квартали на Велико Търново. В третирането се включи и Великотърновска компания, която дарява използваните за целта количества дезинфектант. Над 520 великотърновци и жители на общината получават всеки ден топъл обяд вкъщи чрез домашния социален патронаж към община Велико Търново. От днес храна в домовете си получават и жителите на Старопрестолния град с принос към отбраната на страната, които са потребители на социалните кухни към Военното министерство. Отделно всеки ден екипите в кол-центъра към община Велико Търново обработват и изпълняват средно по 30 заявки за доставка на хранителни стоки, материали от първа необходимост и лекарства на хора от рисковите групи, възрастни с хронични заболявания и самотно живеещи. Сдружение Алианс за защита от насилие, основано на пола, апелира към всички нуждаещи се да се обаждат на националната денонощна специализирана телефонна линия за професионална подкрепа на жертви на домашно насилие 0800 11 977. Освен подкрепата и насочването чрез националната денонощна специализирана линия, подкрепата ще бъде предоставена от специалисти от цялата страна, квалифицирани психолози, юристи, социални работници с богата практика и водещ
опит в борбата срещу насилието. От Алианса уведомяват, че съгласно решение на съдийската колегия на Висшия съдебен съвет за периода на извънредното положение не се прекратява разглеждането на дела за защита от домашно насилие. При установяване на контакт с експертите е възможно и консултиране по Skype или Viber. Тази нова организация на дейност по отношение на консултативните услуги следва два основни и еднакво важни наши приоритети – да запазим здравето на нашите клиенти и на нашите експерти, както и да осигурим непрекъснатост на нашата подкрепа, се казва още в съобщението. Кризисните центрове, управлявани от организациите на Алианса, продължават да изпълняват функциите си на услуги на предна линия за кризисно настаняване на най-нуждаещите се жени и деца при пълно спазване на изискванията на държавата във връзка с извънредната обстановка. 14 779 данъкоплатци и осигурители са обслужени в Националната агенция за приходите в Велико Търново най-вече през месеците януари и февруари на 2020 година. От началото на годината 2447 граждани се посетили приходната администрация в областния град по повод подаване на данъчни осигурителни декларации и уведомления за трудови договори, а 3408 във връзка с здравния си статус. Увеличава се броя на гражданите посетили НАП Велико Търново 1494 души за издаване на удостоверения въпреки възможността за издаването им по служебен път. За 530 лица причина за идването им е била уточняване на задълженията по справки, получени чрез електронна услуга справки за задължения. 728 са го направили от необходимост от регистрация и промени в регистрация, а 437 лица да получат техническа помощ по различни въпроси. 844 са посетили Великотърновската дирекция за заявления за подаване на документи по електронен път. В Велико Търново започнаха обработките срещу ларви на комари, както и срещу кърлежи и бълхи. Ларвицидното третиране срещу комари ще продължи до 16 април и ще обхване постоянни и временни биотопи по поречието на река Янтра и разливите й, временни водни басейни с нетечащи води, блатисти местности и други. Използваният препарат е безвреден за хора и животни. До 24 април ще бъде извършена и дезакаризация срещу кърлежи и бълхи в парковите и тревните площи. Третирането продължава по график до 24 април и обхваща парковете Света гора, Лакото, Арбанасик, Силифор, Картала, Акация, Никола Габровски, Дружба, Майка България, Марно поле, Бузлуджа, Кольовичето и зоната за отдих край църквата Възкресение Христово. Тази седмица ще бъдат обработени и всички детски площадки на територията на града. Във всички местности и обекти ще бъдат поставени указателни табели за третирането. Почти 18 лева достигна замразеното агнешко по великотърновските хранителни магазини 5 дни преди Великден. Яйцата на едро струват почти толкова, колкото и миналия Великден. Тогава бяха 19-20 стотинки, сега са 20-21 стотинки бройката. По магазините в момента най-евтините са по 25 до 29 стотинки, но това са само най-маломерните, които са снесени от клетъчно отгледани кокошки. Другите видове струват по 30-35 стотинки, а био яйцата дори по 80 стотинки бройката. Все пак в магазините на големите търговски вериги не липсват тук там и големи пратки от яйца, които се продават на цяла кора. Тя съдържа 30 бройки, струва по 4 лева и 50 сотинки, максимум 5 лева кората, т.е. цената на едно яйце е по 14 сотинки и половина, провери нашия екип. Традиционно супермаркетите преди Великден се изпълват с козунаци, при които трудно може да се установи дали има поскъпване в сравнение с миналия Великден, защото непрекъснато се появяват нови видове. Най-евтините козунаци в търговските вериги са около 1 лев и 50 стотинки до 2 лева за 700 грамове. Толкова струват обаче сладкишите без никакви екстри. Ако са поръсани с бадеми и натъпкани с портокалови кори, ядки и стафиди, цената им е около и над 5 лева. Докато стигнем до италианските патеноми, чиято цена в зависимост от марката и големината може да стигне до 10, дори 15 лева.
Преасфалтираха цялата главна улица във Великотърновското село Шемшево. Отсечката е част от общински път Великотърново-Пушево. Главната улица в Шемшево е с дължина над 1 км. Извършено бе фрезоване и запълване на компрометираните участъци, където настилката бе сериозно увредена. Ремонтът на отсечката бе ангажимент, поет от кмета на община Великотърново Даниел Панов към жителите на населеното място. Друг обект от общинската пътна мрежа, за които има осигурени средства за ремонт на 4 км участък от пътя между Шемшево и село Буковец, проектът на община Велико Търново ще се финансира от Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане. Освен мащабният инфраструктурен проект, в селото е обновен и централният парк в непосредствена близост до кметството, както и пространството около него. За седма поредна година екипът на Фондация Работилница за граждански инициативи, домакин на фонд Валя Крушкина, инициира конкурса за участие в проект Журналисти в училище. Журналисти в училище има за цел да повиши медийната грамотност на младите хора, да стимулира сформирането на гражданска позиция и да допренесе за кариерния им избор. През годините броят на активните участници достигна близо 20 000 ученици от над 45 градове и села в страната. Известни са победителите в конкурса за 2020 година. 12 училища от 10 населени места. Професионалната гимназия по туризъм Доктор Васил Берон в Велико Търново е сред победителите. От Великотърновска област е единственото училище. В рамките на инициативата най-голямата професионална гимназия в областта са посетили журналистите Миролюба Бенатова, Генка Шекерова, Николаос Цитиридис, както и Иляна Николова, изпълнителен директор на фондация Работилница за граждански инициативи. Великотърновският талант Александър Момински от музикално студио Елита изпя песен, свързана с начина на живот след COVID-19, в която посланието е, че иска да се върне в клас и да заживее както преди пандемията. Текстът на песента е на госпожа Илина Керина, класен ръководител на 3-я клас в средно училище Емилиан Станев, град Велико Търново. Оригиналната музика е на членовете на групата Бухойс Official and Dr. Prats, а аранжиментът е на самия Алекс. Младият талант е възпитаник на Петя Василева, ръководител на музикалната школа Елита. Ликът на бележития търновец Георги Живков вече краси фасадата на спортното училище в нашия град, което от началото на настоящата учебна година носи неговото име. Училището е първото в града и в региона, чийто патрон е изобразен с огромен портрет. Георги Живков е представен с ордените за храброст, първа степен и звездата към него Свети Александър и с възпоменателния орден за възшествието на престола на цар Фердинанд. Инициативата е на комитет генерал Сава Муткуров, по чиято идея училището е кръстено на името на Георги Живков. Паното е дело на талантливите художнички Невена Левтерова, Евгения Левтерова и Нина Ковачева-Маринова, познати с творчеството си в Велико Търново, България и чужбина. Георги Живков е бележит българин, учител и революционер, строител на държавността след освобождението, първи кмет на Търново, три пъти председател на Народното събрание, министър на просвещението. Той е човекът, положил началото на спортното образование в България. Георги Живков е един от тримата българи, които са удостоени с най-високата степен на ордена за храброст. Другите двама са Стефан Стамболов и генерал Сава Муткуров. Кметът на Велико Търново Даниел Панов апелира към жителите на историческата и духовна столица да бъдат дисциплинирани през следващите дни. Аз съм вярващ човек. Винаги до сега с семейството сме ходили на църква и на големите празници и в останалите дни, за да запалим свещ. Сега обаче ще се останем вкъщи, ще запалим свещ пред иконата и ще се помолим за здравето на близките и на всички вас. Благодаря на всички, които са дисциплинирани и ще прекарат този хубав празник в домовете си. Умолявам ви, великотърновци, останете си вкъщи. Бог е в нашите сърца, в нашите души и това е във всеки един миг от живота ни, а не само на празниците. За молитвата не е важно да бъде отправена в храма, а да бъде искрена и от сърце. Нека погледнем отвъд личното и помислим за общото. Нека продължим да бъдем дисциплинирани. Цял месец спазвахме наложените от карантината ограничения, лишихме се от свободата си, от психическия комфорт, от работата си, за да се опазим като народ от заразата, почернила толкова много държави и хора в Европа и света. Останете си у дома тази седмица и на Великден. Ще има време и за църква, и за разходки на хубавото време, и за събирания с близки приятели и роднини. И това време ще дойде по-бързо, ако устоим и бъдем дисциплинирани. Бъдете здрави, обърна се към великотърновци кметът Даниел Панов.
За мен е важна съдбата на българските работници, заяви президентът Румен Радев. За мен е важно тези хора да могат да получават заплати за реално изработен труд и с този труд в тази криза да помагат на държавата с данъчни постъпления, да бъдат спокойни за тяхната съдба и за съдбата на техните семейства. И очаквам компетентните държавни органи, там където има подписани договори с чужди клиенти, да спомогнат те да могат да се реализират, посочи още президента след посещение на военно предприятие в региона. Заповядайте, госпожо Кръстева. Първо искам да благодаря на ръководството на предприятието за възможността да посетя предприятие от отбранителната индустрия, която, както знаете, работи в сферата на високите технологии, на високата добавена стойност, която е важен елемент не само от националната сигурност, но която формира важна част от българския износ. И то благодарение на самоотвържения труд на хиляди инженери и технически персонал. Важното е, че в условия на тежка икономическа и финансова криза ние имаме предприятия като настоящото, където производството продължава и най-важното, където има сключени договори за износ на готова вече продукция. И по този начин тези предприятия с едно незабавно плащане при тези договори могат да бъдат важна част за преодоляване на тази криза. Не, за мен е важна съдбата на българските работници. Знаете ли колко работници работят тук? За мен е важна съдбата на българските работници. За мен е важно тези хора да могат да получават заплати за реално изработен труд. И с този труд в тази криза да помагат на държавата с данъчни постъпления, а не да и висят на врата за помощи. И да бъдат спокойни за тяхната съдба, за съдбата на техните семейства. Аз не деля българите на работещия в частния сектор и на работещия в държавния сектор. Ако вие ги делите, това е ваш проблем. Искам да ви кажа, че в тези случаи очаквам компетентните държавни органи да подходят с по-голямо внимание, с по-голяма експедитивност. Така че там, където ви има вече подписани договори с чужди клиенти, да може по-бързо да се реализира готова продукция. Хората тук работят, имат пазари. Знаете какво стана по света? Закриват предприятия, закриват се пазари. Така че ние не можем да изнасяме. Но тук може да се изнася. И трябва съответно държавата да подкрепи в кризата този сектор. Но това е на Милиан Ге, предприятието, обвързан с Дунарит. Знаете какви са огромните скандали там. Така, а Решетников също е водеща фигура в тези скандали. Отговорих ви на този въпрос. Ако вие делите българите на работещите в чужди предприятия, в частни предприятия и държавни предприятия, аз не ги деля. Първо искам да кажа, че многократното повтаряне на манипулацията, че президентът иска да саботира здравните мерки, няма да я превърне в истина. Многократно заявих, че заедно с здравните мерки трябва да има адекватни социално-икономически мерки. И то по три критерия, много важни критерии. Да бъдат навременни, да бъдат достъпни, да бъдат безвъзмездни. Разбира се, че свалянето на мерките не трябва да става изведнъж. Но трябва да се позоваваме и апелите трябва да бъдат към разума и отговорността на българите, които те проявяват, а не да се насажда страх и паника. Няма да ме видите в хора на паниката, колкото и рейтингово да е в момента. Аз предпочитам гласа на разума, каквото и да ми струва. И ако нещо може да компрометира здравните мерки, това не е безотговорността на българите, както се опитват напоследък да ни внушават. А това е липсата на убедителни, навременни социални и икономически мерки. Защото тяхната липса води до обезверяване на хората. Не е постоянно. Аз още в началото заявих, нека да оставим на лекарите да се вършат своята работа. Да не отнемаме техните функции и задачи, ние политиците, както да не става и обратното. Трябва да мисли България, и аз това го поставих отдавна, като цел
как безопасно и управляемо, контролирано ние да излизаме от това състояние. То не може да стане изведнъж в никакъв случай, както пък твърдят други. Това е сложен процес, при който трябва да има поетапно планиране, при който трябва да се поемат ангажименти не за конкретни дати, а за конкретни критерии, при които тези поетапни действия ще влязат в сила. И много държави вече работят с планове. И ако България не го направи сега да започне да работи по такива планове, при различни ситуации, ние рискуваме от втора вълна. В същото време ние не можем да приложим на готово опит от други държави, защото във всяка държава кризата се развива по различен начин. Но тук решенията трябва да се вземат на база обективни данни, а не на база страх и паник. За съжаление, с обективни данни за реалното състояние по различни социални и рискови групи, по региони, ние все още нямаме. Това създава проблеми за ефективното управление на такава криза. Това създава огромни проблеми за хората, които трябва да я управляват. Затова ние спешно трябва да се концентрираме и да положим усилия за развитие на капацитет за тестване и то по определена методология. Вашия стратегически съвет разработил ли е план за излизане от кризата? Имате ли други въпроси? Разбира се, че работим, но това е ангажимент на тези, които са въвели извънредното положение. Те и трябва да ни изведат от него. Не всички управляващи. Важното е, че тези предприятия продължават да работят. Важното е, че имат своите клиенти. Важното е, че някои от тях имат сключени реални договори, които чакат съответните разрешителни и плащане веднага. Ето тук държавата може да помогне, като ускори съответните бюрократични процедури, разбира се, в рамките на закона. Но там, където ние можем да извличаме печалба от пласиране на продукция на външни пазари, ние трябва да го направим. Ще кажа още веднъж. Това трябва да го кажат най-вече експертите, но на база на една реална информация, а не само на прогнозни модели. Ние трябва да знаем какво става. Затова трябва да има активна програма за тестване и то по определени методики. А съответно всички институции и то координирано да разработват такъв план. При какви критерии, подадени от експертите, какви действия следват. Като се почне и държавна власт, и местна власт, всички обществени организации, частни предприятия, болници, училища, всички трябва да работят в синхрон. Ние трябва да направим управляемо излизане от тук. Пак казвам, ако не го направим по този начин, опасността от втора вълна е реална. И тогава ние се връщаме в начална точка с още по-лоша перспектива. Над 140 гроба, обособени в средновековен квартал на Трапезица, проучи археологът Диан Рабовянов при последната си археологическа експедиция на историческия хълм. Изцяло изследвана е градската агломерация с жилищен комплекс от над 2 декара, поясни специалистът. Вижте повече в следващия материал. Реално това са едни от най-равните, най-удобни за обитаване части на крепостта. В продължение на тези години ние разкрихме над 2 декара площ, с почти един почти цял жилищен квартал, с прилежащите му крепостни съоръжения, улица. Последните години се насочихме вече към разширяване на тази и като площ територия, и като функционалност, тъй като имахме възможност да проучим вече изцяло една неизвестна преди това църква, църква 22, която, както каза и колегата, даде много богати материали, свързани с реликви, с християнския култ. Това обаче беше представено и предходни години. Това, което направихме тази година, беше да допроучим тази църква, най-вече нейния притвор, който е бил използван за погребване на голям брой хора, свързани с този квартал, вероятно обитаващи този квартал, както и част от некропола около нея. Става въпрос за доста плътно използван некропол с много следи от препогребване, дори може да кажем с, да го наречем, семейна употреба на едно и също гробно съоръжение. Нещо, което не е ново.
Става въпрос, че проучихме вече около, общо станаха над 140 гроба, от които само тази година над 70. Няма как да кажем, че става въпрос за богати или прекалено издигнати в обществено положение индивиди. Най-малкото, тъй като гробния инвентар е сравнително оскъден, но тук трябва да се отчита и нещо друго, че въпреки това ние сме открили елементи, примерно на златошита сърма, на части от облеклото и други. Става въпрос, че все пак има и определени традиции, свързани с християнската традиция и с други, които са ограничавали влагането на скъпи предмети в гробовете. Така че може да кажем, че със сигурност проучваме некропола на населението на тези жилищни квартали в южната част на Трапезица. А другото важно, на което трябва да обърнем внимание, беше новите резултати, които разширихме от предходни години. Ние изцяло разкрихме връзката между една от основните улици на Трапезица, изток-запад, която е между двете порти в южната част на крепостта. Разкрихме едно нейно кръстовище, което е свързано с едно, още една друга главна улица с направление север-юг. И то вече може да се каже, че сме разкрили един цялостен възел от градската улична мрежа. Важни резултати бяха и разкриването на части от доста големи и представителни постройки, които са разположени около тези улици. Говорим вече за нови сгради. Позицията им непосредствено до югозападната порта, до това кръстовище на главни улици и най-вече и над средния брой находки, включая и интересни по характер такива, показват, че не става въпрос за класически жилищни сгради, най-вероятно става въпрос за сгради с други функции, които те първо ще установяваме. Дали това ще бъдат с търговски, стопански или други, те първо ние ще разберем. Факт е обаче, че обитателите на тези сгради са оставили след себе си, подчертаваме, един минимален процент от всъщност това, което те са ползвали и употребявали. Само находките тази година са над 500. Примерно монетните находки са над 400, като тук става въпрос дори и за сребърни и за златни монети. Интересен представлява откриването на импортни стоки. Ние намерихме фрагменти от Селадонов съд, т.е. това е китайски порцелан, който е рядко за епохата и обикновено е свързан с дворцовите сгради на Царевец, поне там имаме такива находки. Те първа, естествено, това ще се допроучва, отблагодарява, но трябва да кажем, че така, ако обобщим, мисля, че напълно затворихме резултатите, свързани с тази част на уличната мрежа на Трапезица, които показват не само, че е имало едно целенасочено, организирано изграждане и планиране на тази улична мрежа и на кварталите, свързани с нея, вероятно в началото на управлението на цар Иван Александър, от когато датира и строителството на църква 22, но имаме, което е по-важно, едно повторно изграждане, ремонтиране, вдигане на нивото, подновяване на настилката на тези улици, което е свързано с началото на 70-те години на 14-тия век. Тоест, грубо казано, с началото на управлението на цар Иван Шишман. И това цялостно изграждане на нова улична мрежа тогава, подновяването е свързано и с промени в жилищните квартали в тази част. Уплътняване на населението, разрушаване на част от сградите, използване на други площи, отделянето им за организиран некропол, който да ползва това население. Всичко това са аспекти на един много богат, развит градски живот, който, може да се каже, охарактеризира столичния живот, градския живот. Който поне тези находки ние, които откриваме и това, което може да сравним с съседни богати градове на епохата, говорим и тези от Византия, от Западна Европа, не показва, че има някаква голяма разлика. По-скоро обратното. В истински хит се превърна песента на текстописеца Дани Гергов, който живее в Австрия от 15 години. Кавърът на сръбската песен «Кукавица» талантливият музикант посвети на карантината, наложена заради COVID-19. Парчето Дани определя като социална сатира. За себе си споделя, че е бил изненаден от ефекта, който е постигнала песента. Вижте срещата ми с него, макар и онлайн, директно от Виена. Не излиза по-далече от вратата, не излиза. По 100 пъти ръцете си дезинфицира. Готвя се за този вирус, катаклизъм.
запасен съм с храна. Не излизам в 8 сутринта, си пускам телевизор. Бутавчиски свиква щаба и си мисля, добре, че леща бопракия склада има. Чак до края на света. Кажи ми сега, как се роди тази песен, свързана с карантината и COVID-19? Как я измисли, как ти хрумна? Връщам те малко назад, защото ти имаш и нови парчета. Така че само няколко думи за нея да си кажем. Заповядай. Благодаря, Миро, благодаря ти за поканата. Чувствам се като хитмейкър, така след въпроса ти. Песента за карантината, която е кавър на една стара популярна песен на Цеца Куковица, се роди от скуката на 13-я ден от карантината. Вече бях изчерпал всички възможности за прекарване на времето, чистене, готвене и така нататък. И ставайки сутринта, от скука просто изведнъж си запях тази песен, няма никакво обяснение. И си казах, това е яко, я да си го запиша. Взех един лист, написах го, смених една-две думи, викам, чакай се запиша, тъй така я хора правя, малко да позабавлявам хората. След което аз бях спал цяла нощ, качих песента в Facebook и цял ден спах до вечерта, когато се събудих. Отворих си Фейсбука и получих паник-атака. Толкова много покани, толкова много споделяния, толкова много коментари. Ти очакваше ли, че такъв хит ще стане този запис, тази песен, този кавър, така да кажа? Аз пиша вече текстове на популярни песни повече от 10 години и за това време се убедих, че дори човек да има най-перфектния сценарий за случването на една песен, един проект, да покани известен изпълнител в него, да го снима на остров Тъмбукту или по най-добрия начин. Ако песента няма потенциал, просто заминава и заминава и хората казват, да няма ли да имаш нова песен? Вчера си пуснал новата, но вече те питам. Да, в тази връзка не съм имал никакво очакване, аз не съм го правил с цел да те превръща песента в хип. А по-скоро така от време на време споделям някакви мои музикални хрумвания в профила си и даже много често нямам и кой знае какви отзиви. Смисъл хора си като някакво там пее си нещо. Да. А знаеш ли, че много хора я слушат дори в колите си, пеят си я вече, точно по текста, който ти си сътворил. Какво е това за теб? Ами това е един фолклорен хит, една песен, която се фолклоризира и се получи нещо като песните, които на времето нашите баби са измислили по седенките и след това са се разпространявали от останалост, така днес знаем всички. Нещо такова се е получило по непонятна за мен причина. Радваме, разбира се, но нито съм очаквал такъв успех, нито бих казал, че ако сега направя подобна песен, вече е режисирано, ми се е получило същото. В момента е бил подходящия. Да. Нови парчета да очакваме ли, подобни и свързани с COVID-19? Или изобщо всичко, което се случва около теб, около кризата, около света? За да бъда съвсем честен, ако имах една магическа пръчка, бих изтрил с удоволствие тази песен от лицето на земята, защото аз не съм подготвен за какъвто и да било вид слава. В принцип винаги съм работил зад кадър. Да. Дали като журналист, не ме е боязно това да съм отпред лицето на един продукт. Би казвам, че това е доста задължаващо и моята психика е по-крехка. Може би това беше един експеримент. Опит. Случило се. Направих още две песни по желание на феновете, така да ги нарека. Точно бях притиснат от народната любов. Да. Не исках да задавам нищо, но хората ме притиснаха. Хайде, направи нещо. И така създадох още две песни. Втората се казва Ой Годжи. Да. Тя пък е кавър на известния хит Шушана. Не се получи това, което очаквах, но пък поне успях да усмея социалната действителност. Делюха и Дотин, който е излязъл в квартал Люлин без разрешение. Да. И останалите герои в песента, които са също като тримата излезли навън, но всъщност трябва да се превърнат, защото само един може да отиде до магазина.
така, просто една социална сатира. Социална сатира, да, точно. Добре, последно да те попитам, защото и ние не разполагаме с време, пък и ти си зает човек и в чужбина. Как ти се отразяват като цяло мерките и спазват ли ги хората там, където живееш? Ти си в чужбина в момента. Какво е цялостното ти мнение, с няколко думи да ми кажеш? Аз живея в Австрия вече повече от 15 години. Мога да кажа, че канцлера на Република Австрия Себастиан Курц въведе изключително важни и навременни мерки, да, които проработиха неговия краткосрочен и дългосрочен план. Мисля, че бяха идеално предписани, краткосрочния план проработи и сега нямаме нужда от дългосрочен. Хората в началото не бяха съвсем захвалени. Бих казал, че много от тях излезха без маски, много се шляха по парковете, последствие дойдоха вече и глоби. Това е съвсем нормално. И мисля, че когато им пръкнаха хората в джоба, нещата започнаха да се нормализират, както навсякъде. Както навсякъде. Сега вече ситуацията е обладяна и вървим лека по лека към излизане от пандемията. Аз доколкото разбрах, дори ще бъдат отворени редица обекти търговски и така нататък, така че преминава при вас сякаш по-бързо. Да, имаме плавен план за отваряне на обектите. Например, 14 април отвориха магазините за строителни материали и бензиностанциите. От 1 май ще следва, ако всичко се развива, разбира се, добре и няма нарастване на броя. Между другото, искам там отворена скоба, това е динамичен процес. Да. И както в момента заболелите са по-малко и няма нарастване, така може да се окаже, че след великденските празници можем да отбележим и пик. Да. Това е нещо, за което трябва да бъдем много предпазливи и затова само времето ще покаже. Само време. Но по план, от 15 май би трябвало вече и училищата да отворят, сега учениците учат дистанционно вкъщи, както и в България. Да. Впоследствие и ресторанците и и така. Дано по-бързо излезем от кризата. Много благодаря за това включване. Знам, че така трудно и ти коства, разбира се, и много време и така възможности, но благодаря от името на нашата медия. Уважаеми зрители, този Великден е по-специален, защото човечеството, в това число и България, е под карантина заради опасния вирус COVID-19. Аз и целият екип на Видеосад ви пожелаваме светли християнски празници, топлина и уют в семействата ви, щастие и по-бързо излизане от кризата. Бъдете щастливи и останете вкъщи.